Бъдещето ни зове. Нашата история, която ни формира, страстта е тази, която ни движи. Правим сега това, от което пациентите ще се нуждаят в бъдеще. Заедно като един, стремим се към по-добър утрешен ден. Непрекъсната еволюция на откритията, отвъд границите, сред партньори, отвъд неуспеха, по света. Има безброй причини защо правим това, което правим всеки ден. Но в основата стои нашият най-ценен дар – животът. Животът в цялата си красота и многообразие. Животът като моменти, които трябва да бъдат изживени, споделени и запомнени. Животът като възможности отвъд хоризонта. Животът превърнат от науката от отчаяние в надежда. През 2021 година се събираме заедно, за да празнуваме. Къде сме били? Какво правим сега? И какво ще правим в бъдеще? Да празнуваме 125 години. Да празнуваме себе си. Да празнуваме бъдещето. Събираме се заедно да празнуваме живота.